Да снимам, бе. Аз съм много красив, ще ме снимаш. Добре си, добре си. Кому е добре? Добре си, бе. Тане, дете читалчета да не сръчина на банкишо, че уши би някакви. Така да слушай. Това цвете е много харесва. Кое? На това. Теодора ги имаше много такива тук и ги загуби. Това са дали Нено или на Красина. Красина ги имаше Кое на Христина? и те ги загуби. Теодорите ги имаше много хубави. Ето тук бяха окачени. Те саксии тук слагаме. То хубаво сега да има една саксия. Да сложи тук вътре, ама да сее от това нещо. Да висне тук, да виж колко красиво ще е. Тук искаш ли да сложим от това зелено? Кое? Овеното. Знаеш колко хубаво ще А, не. Какво? Тук такива работи няма да има. Ами това какво има? Какво става сега? Няма да има нищо тук такива. Букуци Какво няма. има? Ти какво направи? Какво има? Беше осрал тук, добре, че аз го държи. Какво да държи сега? Аз го направих. Какво го държи сега, като аз го направих? Какво направи? Ами аз го направих, да не го направих. Какво? Сложи колко плочки и висани, аз да ти го правя. Виж ги, още е виснала едната. Къде е виснала, бе? Не е виснала. Виж ги. Виж как виси. Те си висяха от началото още, да не съм ги правил аз тия. Висяла, не си ги правил. Как да си ги правил, като те не бяха там тези плочки. Те само дето оправих. Другите ти ги оставих.